Здравейте на всички, аз съм Blockside и тъй като получих няколко коментара за това да направя видео за Ben 10, реших най-накрая да го снимам, като днес ще ви припомня цялата история на анимацията от първият епизод до последния, тъй като оригиналният Ben 10 е анимация от 2005 година и знам, че доста от вас я гледали преди много време и може би не си спомняте повечето епизоди. Но първо да припомня, че може да харесате видеото, да се абонирате за канала и да коментирате коя да бъде следващата анимация, на която искате да видите цялата история. Както винаги, нека започнем с малко предистория. Това е Ben Tennyson, обикновено 10 годишно момче, което обожава видеоигри, Sumo Slammers и всичко, което идва в комплект с тях. Лятната ваканция току-що е започнала, но вместо да си почива у дома, родителите му го пращат на пътешествие с дядо му Макс Тенисън. Макс е пенсиониран водопроводчик, който е решил да заведе Бен на пътуване из страната в стария си, но надежден кемпер. Ръждясалата кофа. И да, името напълно му отговаря. Но това не е всичко, към тях се присъединява и Гуен, 10 годишната братовчетка на Бен. Тя е умна, но доста саркастична отличничка, с която Бен почти никога не се разбира. Дядо Макс убеждава родителите й, че това лятно пътуване ще й бъде от полза и така тримата се отправят на приключения. Тук стигаме до най-важното – Омнитрикса. Това е часовник от космоса, който позволява на притежателя си да се превръща в различни извънземни същества. Свиквайте да го чувате, защото ще стане основна част от историята. Но за момента нека се върнем в началото към първият епизод. Те бяха 10. Сериалът започва по възможно най-добрия начин – с епична битка в космоса, но един от корабите се намира Вилгакс, основният злодей на поредицата, чиято единствена цел е да се добере до Омнитрикса. Прехвърляме се на Земята, където се запознаваме по-добре с Бен, типичен палавник, но с добро сърце. Виждаме го как се опитва да защити друго дете от училищните побойници, макар че нещата не се развиват според плана му. Малко по-късно дядо Макс идва да го вземе, а Бен разбира, че Гуен ще пътува с тях. Напрежението между двамата веднага започва да се покачва. Междувременно в космоса Вилгакс атакува един от корабите, който се разбива, а нещо от него се насочва право към Земята. Докато Бен се разхожда в гората, попада на мистериозна капсула. Тя се отваря и разкрива зелен и бял часовник, който веднага се захваща за китката му. Бен изпада в паника. И да, това е Омнитриксът. След известно време започва да си играе с него и без да разбира как се трансформира за първи път в извънземно – огнен порив. Това същество може да изстрелва огнени топки и да манипулира пламъци. Бен веднага осъзнава, че има суперсили, но в паниката си случайно запалва гората. Отдалеч дядо Макс и Гуен забелязват пожара и се втурват натам, за да разберат какво става и да помогнат. След като обяснява всичко на дядо Макс и на Гуен, Бен успява да изгаси пожара, който сам предизвиква. Междувременно след космическата битка, Вилгакс е тежко ранен и затова изпраща робот на Земята, за да вземе Омнитрикса. Дядо Макс, който доста подозрително изглежда наясно с цялата ситуация, вярва на Бен и му казва, че е извънземен, или поне изглежда такъв в момента. Символът на гърдите на огнен порив започва да мига, след което Бен се връща към нормалния си вид, точно когато роботът на Вилгакс каца на Земята и пуска дронове. Бен отново се заиграва с Омнитрикса и този път се превръща в дивозвяр, оранжево кучеподобно същество без очи, но с изострени сетива. Той успява да унищожи един от дроновете, но времето му изтича и се връща към човешката си форма точно преди втория дрон. За щастие Гуен се намесва и го неутрализира с лопата. Бен използва Омнитрикса още веднъж и този път става диамантения, извънземен, който може да създава и изстрелва кристали. С негова помощ унищожава робота, но празненството е кратко, защото осъзнава, че трябва да запази в тайна новата си сила. Междувременно Вилгакс се заклева, че ще си върне Омнитрикса, а Бен, който все още опитва новите си сили, ни показва още една трансформация – акселерат, извънземно със свръхскорост. Така че с всички тези способности може да си представите колко много пакости и приключения ги очакват. Сериалът продължава с Бен, който спасява семейство от пожар, но неволно издава самоличността си. Междувременно се запознаваме и с доктор Анимо, луд учен, обсебен от идеята да мутантства животни. Той започва престъпна серия, като кара гигантска жаба да изяде хазяйна му. Честно казано, всеки понякога би искал да направи това, но все пак е доста злодейска постъпка. В супермаркета Бен използва Омнитрикса, за да се превърне в сива материя, миниатюрно същество с големи очи. Иска просто да надникне в кутиите с зърнена закуска, за да намери рядката карта от Sumo Slammers, но след като по невнимание унищожава част от магазина, е принуден да купи целия наличен запас. Докато се радва на новата си карта, Бен става свидетел на нападение от доктор Анимо.
който влиза в магазин с мутантска жаба и започва да краде всичко, което му е нужно за експериментите. Той мутира птица и хамстер и едва не прогонва Бен, дядо Макс и Гуен. Но дори когато Омнитриксът е в режим на презареждане, Бен не се предава, успява да победи гигантският хамстер. Анимо бяга, но Бен и останалите го проследяват до природно-научния музей, където ученият възкресява мамут и го превръща в свое оръжие. За да се справи с него, Бен използва Омнитрикса и се трансформира в четириръкия, червен гигант с 4 ръце. Да, доста логично за името му, който хваща мамута за бивните и го удря в земята. Гуен също се оказва доста добра в битките, дори без космически часовник. Въпреки това, Анимо успява да избяга, този път яхнал T-Rex, който е съживил. За капак взема и Гуен със себе си. Бен се връща в човешка форма точно в най-неподходящия момент и не може да го спре. Макс и Бен успяват да открият Гуен, но се оказва, че доктор Анимо я е оставил на върха на Вашингтонския монумент. Бен активира Омнитрикса. Този път става жилото, зелено насекомоподобно същество, което може да лети. Той успява да я хване преди да падне и след това се връща, за да довърши битката. Бен остави на страна манията си по Сумо Сламърс и съсипва шлема на Анимо, който му дава силата да контролира мутантите. В крайна сметка взема шлема като сувенир, но дано Анимо не си го върне някой ден. Следващият епизод накратко не е от най-важните за сюжета, но все пак има няколко интересни момента, така че ще го разгледаме набързо. След като се шегува с Гуен, Бен открива Кракен, митичното морско чудовище. Проблема – никой не му вярва, защото хората го възприемат като момчето, което лъже. Единственият, който му вярва, е капитан Шоу, който ги завежда с лодка да го търсят. Докато се ровят в езерото, бандата е спряна от група учени, които искат да изследват мястото, но отказват да признаят, че Кракенът може би е истински. Докато лагеруват край езерото, Бен забелязва странни движения във водата. Когато отива да разследва, той вижда огромно чудовище, наречено Кракен. Бен се опитва да използва Омнитрикса, за да се превърне в нов извънземен, но вместо това часовникът му заяжда и го превръща в акселерат. След като чудовището напада, Бен осъзнава, че най-добрият начин да се справи с него е да използва воден извънземен. За това се превръща в картозъб. В крайна сметка той открива, че Кракенът не е злодей. Бракониери всъщност са откраднали яйцата му, което го е направил агресивен. След като Бен връща яйцата на чудовището, то се успокоява и се отегля в дълбините на езерото. Започваме с Бен, който спира обирджии на банкомат, използвайки нов извънземен, подобрен. Този извънземен може да поема контрол над всякакви технологии, а в случая над камион. Сега като се замисля как ли изобщо се чувства Бен докато прави всичко това. Както и да е, Бен и Гуен и дядо Макс отиват до къщата на Леля Вера, но изведнъж извънземни, които могат да превземат телата на хората, нападат квартала на възрастните. Бен започва да скучае в дома на Леля си и решава да си намери занимание. Той се превръща в нов извънземен – Чудодух, което име казва достатъчно за способностите му. Докато разследва града, забелязва подозрителен старец и го следва, но след кратко преследване времето му изтича и се връща в човешката си форма. Странният старец бяга оплашен от вода, оставяйки Бен напълно объркан. Бен и Гуен се опитват да го намерят, но вместо това са нападнати от още извънземни старци. Скоро се натъкват на дядо Макс, който, да, вече и той е един от тях. Накратко децата откриват мястото, където извънземните са затворили хората. Освобождават дядо Макс, след което извънземните разкриват истинската си ужасяваща форма. Бен и Гуен ги побеждават с вода и спасяват всички възрастни, преди нашествениците да успеят да избягат с летящата си чиния. Добре, време е за още епизоди с повече история. Вилгакс наема 3 ловци на глави, за да заловят Бен. Първият е Сикс, лилав тип с броня, вторият е Тетракс, този пич, който е с ховерборда, и третият е Рак. Тримата успяват да намерят мястото, където Бен за последно използвал Омнитрикса, но започват да спорят кой е лидерът им. В крайна сметка се разделят, всеки тръгва по свой път. Докато дядо Макс ремонтира ръждясалата каравана, Бен и Гуен решават да разгледат изоставен град, като от уестърн филм. Докато се забавлява, Бен използва часовника си, но това издава местоположението му на ловците на глави. Рак бива смачкан, но все пак знае как да се справя с някой от извънземните на Бен. В същото време Сикс атакува караваната, докато Бен и Гуен и дядо Макс се опитват да продължат пътя си. Той пука гумите и така ги връща в изходна позиция. Сикс и Рак преследват Бен, но Тетракс се появява и ги неутрализира. Той хваща Бен и го отвежда, като му обяснява, че ще го заведе на друга планета, за да премахнат Омнитрикса, защото е прекалено опасен, за да бъде оставен на едно дете.
Явно Тетракс не е чак толкова лош, но Бен не е съгласен с плана му и започва битка. Оказва се, че Тетракс е от същата извънземна раса като Диамантения. Докато те двамата се бият, другите двама ловци на глави се съюзяват, хващат дядо Макс и Гуен и не позволяват на никого да напусне планетата. Бен се превръща в сиво вещество и помага на Тетракс да ги победи. След битката Тетракс казва на Бен, че след като е видял как се справя с битките, вярва, че Омнитриксът е в добри ръце, поне за сега. Преди да си тръгне, той му оставя ховерборда си. Оказва се, че по-рано е излъгал, че се нуждае от него, за да напусне планетата. И в края виждаме, че Вилгакс въобще не е доволен от случилото се. Прескачаме малко напред и стигаме до епизода Кевин 11, в който се запознаваме с един много важен герой за бъдещето – Кевин 11 или Кевин 11. Да, и аз нямам отговор защо всички герои в анимацията имат числа в името си. Бен успява да изгони семейството си от хотел, в който са отседнали. След скандал с дядо Макс, той напуска ядосан и отива в игралната зала, където се запознава с Кевин, момче с електрически сили. Кевин побеждава няколко стари приятели от банда, а след това води Бен в скривалището си, изоставена станция в нюйоркското метро. Той му разказва, че живее там, защото родителите му са го изоставили, смятайки го за чудовище. По-късно двамата решават да разбият склад, за да откраднат новата игра Sumo Slammers, още преди официалното й пускане. Полицията обаче пристига и им се налага да бягат. Бен признава на Кевин за Омнитрикса и се превръща в жилото, за да ги измъкне. Кевин иска сам да изпробва Омнитрикса, но Бен му обяснява, че не работи точно така. Вместо това решават да използват силите си както си поискат, което звучи като много лоша идея. За щастие Бен осъзнава грешката си, когато Кевин предлага да разбият влак пълен с пътници, за да могат да оберат парите от друг влак. Бен вижда, че това ще убие стотици хора и се опитва да го спре. В битката Кевин абсорбира енергията на Омнитрикса и получава силите на огнен порив. Бен успява да предотврати катастрофата на влаковете и се качва в караваната, за да избяга. По пътя започва да се сдобрява с дядо Макс, но скоро осъзнава, че трябва да се справи с Кевин. Той го намира при старата му банда, където Кевин тероризира хората с новите си сили. Способностите на огнен порив изчезват, но вместо тях той получава силите на четириръкия, заради Бен. Започва битка, докато Бен не се връща в човешката си форма. Кевин се опитва да открадне Омнитрикса, но отблъснат от енергийната вълна. Бен и останалите напускат мястото, а той се извинява на дядо Макс, който му казва, че доверието му трябва отново да бъде заслужено. Междувременно Кевин успява да абсорбира енергията, изхвърлена от Омнитрикса, и това със сигурност изобщо не вещае нищо добро. В епизода Алиансът Бен се изправя срещу банда агресивни мотористи, които се оказват момичета. Но точно тогава дроновете на Вилгакс пристигат, за да се опитат да му отнемат Омнитрикса. Бен успява да се справи и с двете групи злодеи, но не преди дядо Макс да бъде тежко ранен. Той веднага го откарва в болница. Междувременно лидерът на бандата Роджо се слива с част от технологията на Вилгакс и с новите си сили започва да напада полицията. Вилгакс се свързва с Роджо и заповядва да намери Омнитрикса. Тя веднага нахлува в болницата, за да залови Бен, докато той и Гуен чака дядо Макс да се възстанови. Бен успява временно да я спре, но Роджо бързо го предизвиква отново, като напада полицейското управление. Бен се превръща в подобрен, за да я спре веднъж завинаги. Преди битката обаче, той за пръв път среща Вилгакс чрез някаква негова технология. В крайна сметка успява да победи Роджо, която губи всичките си подобрения, а Гуен я удря в лицето. Дядо Макс най-накрая излиза от болницата, но срещата с Вилгакс определено остава в съзнанието на Бен. Следващият епизод е късметлийката. Дядо Макс води Бен и Гуен на обиколка в музей, но точно тогава се появява нов злодей, Хекс, който търси книгата на Аркамата. Бен успява да го победи, но след това започва да се фука, което доста дразни Гуен. Тя е изморена от това, че Бен винаги е в центъра на вниманието и му казва, че той е герой само защото имал късмета да намери Омнитрикса, за да я развесели, обаче Бен и подарява сувенир, който е взел от музея. Междувременно Хекс се измъква от линейката и просто отлита. Той се връща обратно в музея, за да вземе книгата, но не може да довърши заклинанията си. Открива, че му липсва магическият камък. И да, вече се досещате къде е. Гуен без да знае го носи като колие. Камъкът ти носи изключителен късмет, затова тя решава да стане герой, наричайки се късметлийката. Скоро започва и тя да се фука като Бен. Хекс примамва Бен и Гуен при себе си, за да си върне камъка, но Гуен има много голям късмет благодарение на амулета и успява да му се измъкне. Накрая Хекс най-сетно успява да си върне камъка и започва да унищожава града.
Бен и Гуен обаче не се отказват. Бен използва силите си, а Гуен се справя страхотно дори без късметлийското си коле. В крайна сметка побеждават Хекс, а Гуен унищожава всички магически камъни, включително и този, който й даваше късмет. Бен дори признава, че се е справила много добре. И така, урокът от този епизод: не всеки има нужда от Омнитрикс, за да бъде герой. Понякога просто ти трябва магически амулет. В финала на първи сезон Вилгакс най-накрая се е възстановил и този път решава лично да слезе на земята. За да примами Бен, той атакува целия град, а двамата най-накрая се срещат лице в лице. Бен успява да го забави, но дядо Макс настоява веднага да се качат в кемпера им, казвайки, че не иска да се забъркват в битка с Вилгакс. Тук идва много интересно това, къде дядо Макс знае името на Вилгакс. Бен обаче не слуша и се връща да се бие, но Вилгакс го хваща и моментално го връща в човешката му форма. Той отлича Бен, докато Гуен и дядо Макс се отправят към тайна база, скрита в планината. Там се разкрива, че дядо Макс не е бил обикновен водопроводчик преди да се пенсионира. Те проследяват Вилгакс до кораба му и успяват да нахуят вътре, благодарение на скритите подобрения на кемпера им. Гуен и Макс спасяват Бен от някаква машина, с която Вилгакс се опитва да премахне Омнитрикса, но устройството явно го поврежда, защото Бен започва да сменя извънземните си форми на всеки няколко секунди. Оказва се, че Вилгакс също познава дядо Макс. Докато Гуен и Макс бягат от кораба, Бен и Вилгакс падат обратно на земята и продължават битката. Дядо Макс и Гуен обаче са заловени, което кара Бен да се жертва, за да ги спаси. Вилгакс отново отлича Бен и го връща на кораба си, но дядо Макс вече е активирал самоунищожението на кораба му. Бен успява да избяга, оставяйки Вилгакс в капан, и се връща на повърхността, където определено има какво много да наваксва с дядо си Макс. Определено това е един много добър завършек на сезона. В първи епизод на сезон 2 виждаме кратък спомен от миналото на дядо Макс и Вилгакс. Те се срещат заедно с още един водопроводчик, Фил. В сцената Макс си мисли, че това ще е последния път, в който вижда Вилгакс, след като го връзва за ракета и го изстрелва право към собственият му кораб, взривявайки го. После Макс обяснява, че водопроводчиците всъщност са тайна организация, която се занимава с извънземни заплахи. Въпреки това, дори той е бил изненадан от Омнитрикса, защото до този момент е мислил, че е просто мит. По-късно същия ден групата случайно се натъква на Фил, докато се опитват да заловят избягал извънземен. Фил разказва, че след като Макс се е пенсионирал, водопроводчиците са се разпаднали, защото Вилгакс вече не е бил проблем. Сега той си направил собствена водопроводна фирма. Малко след това се появява нова заплаха и тримата тръгват да помогнат на Фил. Този път попадат на две извънземни, които доста приличат на дивозвяр. Може би дори са от един и същи вид. Бен се превръща в дивозвяр, за да се опита да комуникира с тях. Точно пред Фил. Така че сега и той знае за Омнитрикса. Фил изважда звукова свирка, която съвсем случайно си носи в себе си и успява да ги спре, но извънземните се измъкват. Само благодарение на Макс всички успяват да оцелеят. Подозирайки, че нещо не е наред с свирката, Макс отива до тайното убежище на водопроводчиците и открива, че проекторът за нулевата зона е изчезнал. Оказва се, че Фил го е взел и използва технологията, за да освобождава извънземни, които след това да хваща и прави пари от тях. За да се отърве от Макс, Фил пуска още едно чудовище, но Бен успява да го спаси на време. Това е моментът, в който Бен категорично решава, че Фил е враг. Те побеждават извънземното и тръгват след Фил, докато Гуен се скрива в колата му и се опитва да вземе обратно проектора. В крайна сметка Фил е изпратен в нулевата зона, а водопроводната фирма отново е закрита. В следващият епизод Бен се превръща в нов извънземен – топовна мощ, точно когато метеор пада от небето. Оказва се, че топовна мощ може да се търкаля с невероятна скорост и че метеорът всъщност е гигантски извънземен кърлеж. И не само това. Към кърлежа има и група извънземни, които буквално го почитат. А най-лошото е, че този паразит изсмуква хранителните вещества на цели планети и ги унищожава, както и в момента се опитва да направи със Земята. Ситуацията въобще не изглежда добре. Бен се опитва да го спре, използвайки различни извънземни, но всеки път се проваля. Не пробва топовна мощ, защото си мисли, че той е безполезен. За капак на всичко, онези извънземни ги хващат и ги държат далеч от свещения си паразит. В крайна сметка Бен решава да пробва топовна мощ като последния си вариант. Втурва се вътре в организма на кърлежа и буквално го пръсва отвътре. Оказва се, че топовна мощ всъщност въобще не е безполезен. В следващият епизод изглежда, че Бен е полудял и започва да прави поразии. Специален отряд за залавяне на извънземни се появява, за да го спре, но той успява да избяга.
Междувременно Гуен и дядо Мак се връщат при ръждясалия кемпер, за да разберат какво става, но виждат Бен да си седи спокойно и да играе видеоигри. Бен решава да разбере кой съсипва репутацията му и вижда фалшив четирирък върху една от сградите и тогава решава да отиде, за да го спре. Докато разследват, Гуен и дядо Макс разбират, че огнен порив, който виждат, не е истинският злодей. Истинският Бен се превръща в герой, за да го спре, но осъзнава, че всъщност това е Кевин. Сега Кевин може да се превръща във всяко извънземно по всяко време, но вече има проблем с връщането към човешката си форма. Закапак обявява новата си цел – да натопи Бен за куп престъпления, след което отлита. Кевин започва да разрушава Golden Gate Bridge като диамантения, след което побеждава лидера на отряда за залавяне и тогава Бен се изправя срещу него. Двамата се бият, докато Кевин не се връща за кратко в човешка форма, само за да се превърне в кошмарна смесица от всички извънземни наведнъж. И да, явно вече не може да се върне към нормалния си вид никога повече. Кевин бива обстрелян от отряда за залавяне, а техният лидер осъзнава, че Бен всъщност е от добрите. Всичко изглежда наред, докато Кевин не се появи отново, кой знае кога. Оказва се обаче, че завръщането на Кевин няма да отнеме много време, защото само 2 епизода по-късно в гръч мач той отново е тук. Бен и Кевин се бият на поле с вятърни мелници, докато не бъдат отвлечени от извънземни. Двамата се озовават в гладиаторска арена и побеждават по един робот преди да бъдат изпратени в стая с други пленници, които обясняват, че всички са хванати и принудени да се бият за забавление на публиката. Шампионът на кораба Технорк пристига за да вечеря. И тогава се избира Бен за противник. Водачът на кораба Сликс Вигма пренася Бен и Кевин при себе си и решава да направи нещата по-интересни, като ги оковава един за друг. Ако един умре, така умира и другия. Бен и Кевин постепенно започват да работят заедно и откриват, че макар Кевин да има само част от силите на всеки извънземен, той може да ги комбинира, за да се компенсира. Използват тази стратегия срещу Технорк и го побеждават. Бен обаче решава да му пощади живота, затова Технорк се заклева да му служи. Тримата обединяват сили с останалите пленници и успяват да избягат от кораба. Бен използва подобрен, за да поеме контрол над системите и изпраща всички обратно по родните им планети. Но когато всички са изчезнали, Кевин решава, че няма кой да му попречи да убие Бен. Тогава Технорк не се появява и спасява Бен, оставяйки Кевин на произвола на съдбата. Изглежда, че ще се бият още доста дълго. Но най-важното от този епизод е, че извънземните имат наистина доста странни имена. Следващият епизод, Camp Fear, не е особено важен за историята, но представлява нов извънземен на Бен. Блатоплам, който прилича на растение, може да разтяга крайниците си и да хвърля семенни бомби. Тук не съм сигурен дали това е точното име на това извънземно, тъй като има доста извънземни и на български доблаж са с по-различни имена. Така че може да ме поправите долу в коментарите, ако името му е друго. Не е кой знае какво като сюжет този епизод, но поне новото извънземно наистина изглежда доста готино и го виждаме за първи път. Епизодът Ghost Freak Out напълно променя начина, по който възприемаме Омнитрикса. Започва с кошмар на Бен, в който чудодух му казва да го пусне навън. По-късно, докато Гуен обикаля едно училище, банда странни мутант клоуни започват да го обират. Бен се трансформира, за да ги спре, но вместо избраното от него извънземно се появява чудодух. Той брутално пребива клоуните и дори казва на Гуен: Бен не е тук. Когато Омнитриксът го връща в човешка форма, Бен се озовава лице в лице с чудодух. Оказва се, че ДНК-то на чудодух съдържа напълно изградена личност, което означава, че той е бил вкапан от неясно колко време. Чудодух разкрива, че иска Омнитрикса, за да се върне целостта, но преди да успее да обсеби Бен, слънчевата светлина го изгаря и той избягва. За жалост намира начин да се предпази, като превзема тялото на музикант с туба. Чудодух набира мутант клоуните като свои слуги и отвлича ученик, за да примами Бен. Той разбира, че не може да се слее с Бен, докато е в извънземна форма, но знае, че рано или късно Омнитриксът ще го върне в човешки вид. Дядо Макс обаче има план. Създава светлинно оръжие, което свети толкова силно, че може да унищожи чудодух. Проблемът: чудодух продължава да сменя тела, докато накрая не обсебва Гуен и заплашва да я накара да скочи от сграда, ако Бен не се предаде. Бен, разбира се предава, но точно преди чудодух да го обсеби и се трансформира в силово вещество, което му дава шанс да се измъкне. В крайна сметка Бен намира начин да дръпне завеса и да остави дневна светлина да унищожи чудодух завинаги.
Най-накрая това гадно извънземно се маха. А и между другото, клоните също са заловени в епизода. Следващият епизод няма почти никакво значение за историята, така че ще го разкажа набързо, но все пак има и някои интересни моменти. Бен се опитва да си отключи нови извънземни и по невнимание поврежда Омнитрикса, като дори оставя радиоактивна следа след себе си. Доктор Аниму се появява със своята гигантска жаба, а Бен се опитва да се трансформира, но вместо това получава странна смесица между жилото и четириръкия. Аниму намира откъснатата част от Омнитрикса, разбира какво може да прави с нея и веднага я взима преди да избяга. Бен прави още няколко опита да се трансформира, но нещо все се обърква. В крайна сметка се сблъсква с Аниму, който вече използва Омнитрикс парчето, за да създава мутанти. Дядо Макс е учен и се превръща в нещо доста гнусно. Честно казано, това беше много гадно и плашещо. Бен открива, че ако се трансформира в картозъб и огнен порив, става напълно имунизиран срещу лъчите на Аниму. Така успява да го спре преди да мутира целия свят. Гуен обръща парчето на Омнитрикса и учва дядо Макс точния лъч, което го връща към нормалното. С това дядо Макс пак е нормален и епизодът свършва. В епизода Бен Вълк дядо Макс завежда Бен и Гуен да посетят стар негов приятел Уес, който е част от племе Навахо. Бен веднага си харесва дъщерята на Уес Кай, но преди да успее да поговори с нея в небето се появяват лилави мълни, а от нищото изкача огромно вълкоподобно същество. Той изчезва преди някой да успее да го спре, а в същото време започва наводнение. За щастие Бен успява да спаси Кай, без дори да се трансформира в извънземен. Оказва се, че вълкът е откраднал сателит, защото очевидно това е нещо, което вълците просто правят. Групата тръгва по следите му, а Бен се превръща в лоза, но таймингът му е ужасен, трансформацията свършва в най-неподходящият момент. Вълкът успява да отраска Омнитрикса, но след това бива прогонен от останалите. Докато се опитва да впечатли Кай, Бен започва да забелязва нещо странно, а именно, че самият той бавно, но сигурно се превръща във върколак. Единственият начин да се върне към нормалното е да победят съществото, а за да го направят ще им трябва специален амулет, потопен в сок от кактус с духовни свойства. Докато момичетата търсят кактуса, дядо Макс и Уес отново откриват вълка, но вече е твърде късно. Бен напълно се е трансформирал във върколак. Те слагат амулета върху гърдите на вълка, но нищо не се случва. Той отново избягва, а групата стига до извода, че това не е някакъв върколак от легендите на Навахо, а извънземно същество. Това обяснява защо амулетът не е подействал, както и защо Бен започва да се променя. Най-вероятно Омнитриксът е регистрирал ДНК-то на вълка, когато той го отрасква. Така че да, Бен официално има още едно извънземно в арсенала си, този път с мощен звуковой. Докато се бият в пещерата, камъни започват да падат и да ги затрупват, но за щастие Бен успява да се измъкне. След това Кай заявява, че не се интересува от Бен, освен ако не е вълк, което е доста странно изказване. А накрая ни показват откраднатото оборудване на вълка, което очевидно е използвано за направата на някакво мистериозно устройство. Какво прави то, все още нямаме представа. В епизода Опаковани неприятности си имаме проблем с мумия и отново виждаме лилави светкавици. Бен и Гуен чуват за това, докато вършат земеделска работа и вечерта тръгват да разследват. Вместо мумията обаче откриват странни лилави крави. Успяват да ги спрат, а след това намират мумията, която копае за някакъв лилав камък. Почти смачква Бен и изчезва заедно с камъка, оставяйки него и Гуен напълно объркани. Ако се чудите, Бен използва Омнитрикса, за да свърши по-бързо земеделската работа, което напълно противоречи на причината дядо Макс да ги доведе тук. Искаше да им покаже удоволствието от истинския труд, но когато имаш Омнитрикс, трудът изобщо не изглежда тежък. След като приключват с работата, децата разказват на дядо си за мумията и кравите. Той прави тестове и открива, че кравите имат високи нива на кородиум, изключително нестабилен енергиен източник от космоса. Ако мумията събере достатъчно от него, може да превърне всички в подобни същества. Тръгват да търсят още кородиум, за да видят дали могат да спрат мумията. Оказва се, че в една фабрика за сладолед има къс от него, но Бен иска да върши работата на мумията, като го изкопава. И разбира се, точно тогава тя се появява. Мумията докосва кородиума и демонстрира какво прави той. Мутира случайния човек, който е изложен на него, превръщайки го в някакво лилаво чудовище. Мумията пленява Бен и скъсва защитният му костюм, но също така без да иска регистрира ДНК-то си в Омнитрикса. Бен веднага се трансформира, за да не бъде мутиран в човешката си форма. Опитва се да стане мумията, но вместо това се превръща в подобрен.
Благодарение на бързото си мислене замразява чудовището с течен азот. За щастие, кравите и работникът, който бяха мутирали, се връщат към нормалното си състояние, защото не са били изложени за твърде дълго време. Епизодът за връщането започва с напълно подходящо с връщането на космическият върколак. Той се насочва към фабриката за сладолед, за да освободи мумията, и точно когато любимият ни охранител се появява, двамата изчезват. Бен, дядо Макс и Гуен чуват за буря, която отложила изстрелването на космическа совалка на НАСА. До тук нищо особено, но тази буря има лилави светкавици. Междувременно в НАСА учен на име доктор Виктор представя нови ускорители за совалката, които ще й позволят да се справи още по-добре на голяма височина. Полетът обаче е отменен за сега, а Виктор не е никак доволен. Дядо Макс се свързва с стар приятел, но доктор Виктор ги вижда и иска да ги разкара, особено след като забелязва Омнитрикса на Бен. Въпреки това те не се отказват и продължават разследването си. Виктор поема контрола над совалката сам или почти сам. Получава помощ от мумията и върколака. Това трябва да е най-странната група злодеи, която сме виждали досега. Дядо Макс и Гуен вижда доктор Виктор на охранителните камери и разбира, че най-вероятно той е причината за лилавите светкавици. Междувременно Бен се сблъска с върколака и за пръв път се трансформира в мумия, за да го спре. За съжаление, той отново успява да избяга. Дядо Макс, Гуен и Бен тръгват да го търсят. Откриват го, но тогава пристига и мумията, а след нея се появява самия доктор Виктор, който се трансформира в версия на чудовището от Франкенщайн. Гуен опитва да защити групата с магия, но не е достатъчно. Върху тях пада купчи отломки, което дава възможност на злодеите да продължат с плана си. След като Бен измъква дядо Макс, Гуен и себе си от развалините, той проследява Виктор до скривалището му и го вижда как изпраща върколака обратно в Ню Мексико, за да се погрижи за сателитното оборудване. Бен се опитва да го спре, но бива размазан в стената, а Виктор изстрелва совалката. С дядо Макс и Гуен вътре, които отчаяно се опитват да я изключат. Това вече не е никак добре. Но като че ли това не е достатъчно, Виктор явно има време да подготви и още един експеримент – възкърсяването на чудодух. Оказва се, че той е главатаря на целия този план. Тази група злодеи току-що стана 10 пъти по-страшна. А и още нещо, дядо Макс и Гуен са в космоса, затворени със самата мумия. Това може би е най-ужасната ситуация, в която Бен някога е попадал. В следващият епизод Бен все още се бори с проблема, наречен чудодух. Той тича за живота си, опитвайки се да попречи на чудодух да поема контрол над Омнитрикса, докато дядо Макс и Гуен се опитват да върнат ракетата обратно. Бен разбира, че големия план на чудодух е да използва кородиум, което е лъч от космоса, насочен чрез сателитите в пустинята, за да създаде гигантска сянка от радиация върху Земята. Това би направило всички лилави мутанти и би му позволило да бъде на пълна сила през цялото време, което е доста зловещо. Бен успява да нанесе някакви щети на машините, но времето му в извънземна форма изтича, а дядо Макс и Гуен са нападнати от мумията и изпратени в космоса. Виктор намира Бен, но по случайност докосва Омнитрикса, което означава, че сега Бен може да се превръща в неговата форма. Той използва светлинен лъч срещу чудодух, след което запраща Виктор в ракетата и излита с другата, за да може да помогне на дядо Макс и Гуен. Те междувременно стигат до сателита и успяват да спрат мумията точно преди да активират кородиумовия лъч. Бен пристига на време и изстрелва мумията в космоса, но чудодух също успял да се промъкне до сателита и отново включва лъча. И този път успява да хвърли тъмнина върху Земята. Бен се превръща в чудовищният Франкенщайн, за да се справи с чудодух, докато Гуен отново изпраща мумията в космоса. Дядо Макс също се заема с Виктор, който се рее из космоса, а Бен скоро е атакуван едновременно от мумията и чудодух. Тогава дядо Макс разбива ракетата в сателита, унищожавайки оборудването и спасявайки Земята. Междувременно върколакът случайно изпраща Виктор и мумията през някакъв портал, ами явно това беше краят за тях. Доста вероятно този портал да е нулевата зона. Гуен и Бен започват да падат обратно към Земята, но дядо Макс успява да ги спаси. Чудодух прави още един последен опит, но този път тримата се обединяват и го побеждават завинаги. След всичко това чудодух отново се регистрира в Омнитрикса, а Бен, Гуен и дядо Макс се озовават в Египет. Явно така изглежда катастрофа от космоса. И вярвате ли не, този епизод не беше финалът на сезона, но следващият е. Ще го разкажем малко по-бързо, така че слушайте внимателно.
Появява се ново извънземно момиче, което говори за Омнитрикса. След кратка битка с Бен, дядо Макс ги прекъсва, но се оказва, че двамата се познават. Името ѝ е Зайлин и тя всъщност е тази, която е изпратила Омнитрикса на Земята. Спомняте ли си кораба, който избухна в първи епизод? Да, това беше нейният кораб. Тя катастрофирала на Земята и е била в хибернация до сега. Но след като чува, че Вилгакс е в нулевата зона, решава, че може спокойно да се върне у дома. А също така тя и дядо Макс изглеждат доста близки. Виждаме, че преди години Зайлин е била изпратена на мисия да намери ново оръжие за ДНК Омнитрикса. Тя дори е предложила на Макс да дойде с нея, но той е решил да остане. Да, били са двойка. Честно казано, не знам как да реагирам на това, затова просто ще кажа хубаво за тях. В настоящето Зайлин предлага на Макс да замине с нея в космоса и той сериозно се замисля. Но точно тогава се появява дрон на Вилгакс и напада Бен и Гуен. Ръждясалият кемпер е напълно унищожен, но групата успява да победи робота. Поне така си мислят. Докато се опитват да сглобят остатъците от ръждясалият кемпер, Бен и Зайлин започват да се карат. Оказва се, че всъщност Омнитриксът е бил предназначен за дядо Макс, а не за Бен. Ядосан Бен избягва. Роботът се връща и отлича Макс, а Бен и Гуен и Зайлин нямат избор. Трябва да работят заедно, за да го спасят. За да победят робота веднъж завинаги, Зайлин помага на Бен да отключи нов извънземен – Upchuck. Това е едно малко зелено същество, което може да поглъща всичко и след това да го изплюва с вревяваща сила. Бен поглъща робота, изплюва го в експлозия и спасява дядо Макс. Всичко завършва добре. Макс решава да остане на земята вместо да замине с Зайлин, но преди тя да си тръгне, двамата си разменят прощална целувка. И аз просто ще кажа хубаво за тях и ще продължа отново напред. Стигнахме към края на видеото, където вече е време да минем към един от филмите на Бен 10, а именно Бен 10 тайната на Омнитрикса. Анимо има ДНК бомба, която ще мутира целия свят, а освен това е хванал дядо Макс и Гуен. Бен се превръща в огнен порив и се опитва да разтопи бомбата, което до голяма степен успява, но все пак тя изпуска ДНК вълна, която обърква часовника му. Бен се опитва да се превърне в жилото, за да хване Анимо, но започва да сменя извънземните си форми напълно случайно и в крайна сметка става сиво вещество. За щастие, въпреки всичко, успява да залови Анимо, но определено беше доста странна. Същата нощ Тетрак се връща, за да говори с Бен и му съобщава, че е получил сигнал от Омнитрикса, който показва, че той е на път да се самоунищожи и ще убие притежателя си. Това определено не е добре. Оказва се, че трябва да стигне до създателя на Омнитрикса, Азимут, и той да изключи режима на самоунищожение в рамките на 4 дни, иначе ще се взриви. Проблемът е, че не знаят къде се намира, но поне могат да проследят ДНК сигнала му благодарение на часовника. Освен това, Бен трябва да остави дядо си и Гуен, защото явно имат доста хора в галактиката, които не са фенове на дядо Макс. Тетрак скачва Бен на кораба си и го запознава с пилота Глуто. Междувременно някъде другаде, Вилгакс е избягал от нулевата зона и е твърдо решен да унищожи Бен и да вземе Омнитрикса. Става все по-зле и по-зле. Тетракс и Бен разбират, че Азимут се намира на затворническа планета, но изведнъж на кораба им се появява натрапник. Това е Гуен. Решила е, че Бен ще има нужда от помощ. Това би било добре, ако не беше факта, че още в първите секунди почти убива себе си и Бен, като отваря вратата към открития космос. За щастие, Тетракс ги спасява в последния момент. Оказва се, че единственият начин да спасят Бен е да свалят Омнитрикса, което означава край на супергеройските му приключения. И още нещо. Всеки път, когато се трансформира, таймерът за унищожение се ускорява. Може ли този ден да стане още по-лош за Бен? Ами да. Оказва се, че за някои извънземни видове хората са истински деликатес. Това е просто чудесно. Когато тримата пристигат на затворническата планета, Бен трябва да носи нелепо прикритие, за да не бъде разпознат, при това докато е заобиколен от космически престъпници. Страхотно. Тетрак се отделя от групата, но е нападнат от Сикс. Междувременно Бен се превръща в Upchuck, за да се бие с онзи, когато смята за Вилгакс. Но всъщност това е момиче от същият извънземен вид като него. Ето защо не бива да се правят прибързани изводи. Момичето казва, че е помогнало в създаването на Омнитрикса. Затова Бен решава, че тя трябва да е Азимут, създателя на Омнитрикса. Групата заедно с уж Азимут успява да избяга от затворническата планета, преследвана от Сикс. Само че изненада.
Това не е бил Азимут, а неговата асистентка Маякс. Оказва се, че тя е била доста ядосана на самовлюбеното му поведение, затова изтрила неговия ДНК сигнал от Омнитрикса и е сложила своя. За щастие знае къде е той, но също така знае истината за режима на самоунищожение. Ако Омнитриксът избухне, няма да унищожи само Бен, а цялата вселена. Защо изобщо би сложил такъв режим на самоунищожение на часовник, не знам. Но нека продължим. Между другото, Маякс добавя малък блокиращ механизъм в Омнитрикса, за да спре всякакви странни импулси. Помните ли онези? Междувременно Вилгакс прибира Сикс, който му разказва за Маякс и останалите. След кратка схватка двамата стигат до разбирателство. След като Бен насочва кораба към местоположението, използвайки Омнитрикса, Вилгакс се появява и се качва на кораба на Тетракс. Тетракс и Маякс излизат навън, за да прекъснат връзката между двата кораба, а Глуто се изправя срещу Вилгакс. Най-накрая битката, която чакахме. И тя свършва доста бързо. Вилгакс победи. Гуен намира това, което е останало от Глуто, но е притисната въгъл от един от хората на Вилгакс. В този момент Глуто се жертва, за да я спаси. Той е истинският герой тук. За щастие, за да отмъстят на жертвата му, групата изстрелва Сикс в космоса. И Вилгакс също. Напълно заслужено, ако ме питате. Групата стига до лабораторията на Азимут, но веднага бива нападната от диви лияни. Бен трябва да се трансформира, за да спаси Гуен, която е отвлечена. Колкото и да опитва, Бен не може да отвори люка, за да я намери, затова е принуден да се съсредоточи върху Азимут. Тетракс се опитва да утеши Бен, като му разказва, че не е единственият, който е загубил близък човек. Разкрива, че някога е работил за Вилгакс и е бил частично отговорен за унищожаването на родната си планета. Сега целта му в живота е да не позволи на Вилгакс да се докопа до още едно оръжие, което може да унищожи светове. Именно за това е тук, за да предпази Омнитрикса. Накрая те откриват създателя на Омнитрикса и говорят с него чрез холограма, но той отказва да изключи таймера за самоунищожение. Казва, че това е цената за неправилното използване на неговото творение. Бен разбива вратата и нахлува при създателя, който се оказва сив извънземен от вида на сиво вещество, облечен в гигантски странен зелен костюм. Поне това обяснява защо Бен винаги става по-умен, когато се трансформира в сиво вещество. Азимут обяснява, че устройството никога не е било създадено като оръжие. Напротив, то е направено за да помогне за разбирането на всички същества във Вселената. Но благодарение на Вилгакс и Бен, сега то се е превърнало в оръжие. Лабораторията започва да се срутва, всички бягат навън, но там ги чака Вилгакс с цялата си армия. Бен се опитва да се бори с лазерен пистолет, но в последния момент е спасен от Глуто. Да, Глуто все още е жив. Това е много хубаво за него. Бен маха блокиращото устройство от Омнитрикса и започва да изстрелва енергийни вълни срещу противниците. Не знам дали Вселената заслужава да бъде спасена, но явно няма избор. Азимут се намесва и изключва режима за самоунищожение. След това връща Омнитрикса, но вече поправен и с нов извънземен – Грамада, който е, да кажем, наистина огромен. Бен го използва, за да разгроми армията на Вилгакс и да го запрати в космоса. Чакайте, значи Азимут винаги е можел просто да го оправи. Значи през цялото време просто искал да сплаши хората, за да не го използват неправилно. Малко гадно, но също така и хитро. Азимут и Маякс заминават да си търсят по-спокойно място, а Глуто отвежда Бен, Гуен и дядо Макс обратно на Земята, където всички се връщат към нормалното. Или поне така си мислят. И като стана дума за връщане към нормалното, започва новият сезон, сезон 4. Епизодът Перфектният ден започва с автобус пълен с мажоретки, който се разваля точно пред Бен. Малко след това космически кораб каца пред него и отвътре изкачат Сикс и друг злодей – Вулканус. Бен ги побеждава, но забелязва нещо странно. Гуен изглежда наистина загрижена за него, след като е ударен. Той също така забелязва, че Кай, момичето от епизода с върколака, е в автобуса. След битката дядо Макс завежда децата в пицария и дори позволява на Бен да задържи новата игра Sumo Slammers, която буквално изпада от камиона. Малко странно от негова страна, но още по-странно е, че когато Бен му казва, че Омнитриксът се държи странно, дядо Макс просто отговаря, че вероятно не е нищо важно и му казва да не се тревожи. Този ден изглежда прекалено добър, за да е истина. Всичко става още по-странно, когато изведнъж се появява друг дядо, Макс и Гуен, които се опитват да заловят Бен. Оригиналните Макс и Гуен започват да се бият с тях и успяват да измъкнат Бен, като му обяснява, че това са клонинги, изпратени от рицарите на вечността, които са го пленили. Опитват се да обяснят още,
Но изведнъж ги удря джип. Оказва се, че това е шефът на специалния екип за залавяне на извънземни. Той твърди, че дядо Макс и Гуен всъщност са изменящи формата си същества, изпратени от Вилгакс и че са излъгали за цялата история с рицарите на вечността. В този момент пристига самият Вилгакс и се опитва да изпрати Бен в нулевата зона, но Бен успява да го спре. Шефът на екипа обаче му нарежда да изпрати измамниците в нулевата зона. Гуен казва на Бен, че е малко странно как Вилгакс иска да го прати там, още преди да е взел Омнитрикса. Тогава Бен осъзнава истината. Изпраща самите членове на екипа в нулевата зона. Оказва се, че техният лидер всъщност е Енох, водачът на рицарите на вечността. Той е създал перфектния свят за Бен, за да го разсее, докато му свалят Омнитрикса. А сега превръща този свят в неговият най-голям кошмар. Бен се озовава в училище, а Гуен му обяснява, че тя и дядо му са успели да проникнат в съзнанието му. Сега трябва да избягат преди Омнитрикса да бъде премахнат, иначе всички ще загинат. Намират повредена част от симулацията, през която могат да избягат, но са атакувани от орда врагове на Бен. За щастие всичко това е в главата на Бен, което означава, че той може да прави каквото си поиска. Той превръща себе си и дядо Макс в супергерой, а Гуен в плъх. Бен успява да избяга, побеждава Енох в реалния свят и го заключва в неговата собствена машина за сънища. В края на епизода виждаме истинския лидер на рицарите на вечността, който пристига на мястото малко след като Бен е избягал. Той казва, че лично ще се заеме с него. В епизода Разделени ние виждаме, че Бен се бие с мутант Чайка. Докато се опитва да я спре, той отключва нов извънземен Дито. А каква е способността му? Разбира се, той може да се клонира. Той прогонва чайката и виждаме колко много клонинги може да направи, но тогава се появява доктор Анимо, който отлича един от дитотата, за да извлече ДНК-то му. И ако се чудите, Бен не може да се върне в човешката си форма, докато всички негови дито клонинги не са заедно. Изгубеният Дито успява да избяга от затвора на Анимо, което кара всички клонинги да започват да се привличат един към друг. Бен най-накрая се връща в човешката си форма и за щастие е спасен от дядо Макс и Гуен, точно преди мутант чайката да го нападне отново. Тогава Анимо отново се появява и, използвайки извлечената ДНК от Бен, успява да създаде чудовища, базирани на всеки извънземен, който пожелае. За начало избира жилото и Дито. За щастие има нещо много важно за Дито. Ако един от тях усети болка, всички усещат болка. Така че след като Бен успява да унищожи само едно от създанията на Анимо, всички останали също изчезват. Анимо е победен, дядо Макс изтрива всички файлове с извънземна ДНК от компютъра му, а Бен е напълно изтощен от цялото клониране и му трябва малко почивка. Добре, за да завършим сезон 4 имаме двоен финал. Бен 10 срещу отрицателните 10. Започваме. Дядо Макс прави услуга на стар приятел от водопроводчиците, като откарва сина му Купър у дома от летния лагер. Междувременно изглежда, че бандата на клоуна Фрик се опитва да ограби Форт Нокс, заедно с Сублимино, злодей, който има силата да хипнотизира. Не се притеснявайте, това е всичко, което трябва да знаете за него. Бен, дядо Макс, Гуен и Купър пристигат на мястото, но осъзнават, че златото не е откраднато. Вместо това намират дупка, водеща към тайна, изоставена база на водопроводчиците. Изглежда, че злодеите са откраднали нещо, но все още не знаем какво точно. В този момент злодеите се връщат в своята база и предлагат оръжието на лидера на вечните рицари, какъвто и да е той. След това се отправят към друга база на водопроводчиците, където се натъкват на Кланси, човек, който може да контролира насекоми. В този случай използва уси, за да изплаши всички от една сграда. Отново, това е всичко, което трябва да знаете за него за сега. Бен и другите успяват да се справят с него и продължават напред, за да открият, че Роджо и чародейката вече са проникнали в хранилището. Междувременно доктор Анимо засича групата на Бен и започва голяма битка. Злодеите успяват да откраднат ключ и да избягат. Според Анимо сега разполагат всичко необходимо, за да завладеят света, което определено не звучи добре. За щастие, дядо Макс разбира, че ключът, който са откраднали, отключва опасен енергиен източник, наречен субенергия. Той бил даден на водопроводчиците от извънземни преди години. Това означава, че някой е имал достъп до строго секретната им информация. Ако до сега не беше ясно, до края на епизода става очевидно. Лидерът на вечните рицари е този, който дърпа конците. Той очаква Бен и останалите на планината, точно преди епизода да завърши.
Следващият епизод започва точно след предишния, с огромна битка между Бен и отрицателните 10. Купър по някакво чудо успява да помогне на дядо Макс и Гвен да се промъкнат в част от базата, докато Бен се справя с злодеите отвън. С малко помощ Бен също успява да слезе вътре. Междувременно дядо Макс разбира, че Вечният крал всъщност е бивш водопроводчик на име Дрискол, който някога е бил заловен да краде оръжие от организацията за лична изгода. Той е бил изгонен, но понеже познава монумент Ръшмор прекалено добре, това не вещае нищо добро за семейство Тенисън. За щастие този път има допълнителна помощ от Купър, който очевидно може да разбира и контролира технологиите чрез нещо като психична връзка, с доста полезно умение. Злодеите успяват да проникнат вътре, но са забавени и заключени далеч от супер енергията. За жалост Купър се обръща срещу тях, а Бен и останалите осъзнават, че сублиминно вероятно ги е хипнотизирал по-рано. Те успяват да го неутрализират, но точно тогава лошите нахлуват отново. Бен се трансформира в зорки очи, чисто нов извънземен, който дори аз не мога да ви обясня какво може да прави точно. Но все пак битката започва отново, но численото превъзходство на злодеите затруднява екипа на Бен. Така Вечният крал успява да се добере до енергията и избягва. Бен тръгва след него, докато останалите злодеи започват да се карат помежду си заради собствените си огромни егота, което в крайна сметка ги обръща един срещу друг. Тогава ги забавя достатъчно, за да бъдат заловени. Бен се изправя срещу Вечния крал, този път като Ъпчък, и намира слабото му място. Той удря точно под източника на суп енергия, което изпраща краля някъде доста далеч от тях. Единственото, което остава от него, е част от оборудването му. И планетата, и също така планината е доста разрушена. И с това официално оригиналният сериал на Бен 10 завършва. Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така може да харесате, да коментирате и да се абонирате за канала. Чао, чао!